много искам да отида в космоса, но това е невъзможно. Уау! Аз мога да те заведа в космоса. Сериозно ли? Да, дори можем да тръгнем ей сега натам. Добре, нямам търпение. Готови сме за път. Пристигнахме в космоса. Сигурно ще ни бъде много забавно. Толкова е забавно тук в космоса. Няма гравитация. О, наистина е много забавно. Уху, дори може да потанцуваме. Уху! Кой си ти? Аз съм кралят на космоса и тъй като ти си в моето измерение, ще те отвлека. Помощ! О не, какво става? Идвай с мен. След 15 минути. Пусни ме! Помощ! Помощ! Някой да ми помогне! Сега ще ти отвлека силите, за да съм най-силният тук. Беше само сън. Едва ли е било само сън? Ха-ха-ха!